the same, taking over your town. Diddy playing rap when this is my town. Daddy when the streets is a hot town. Make your bitch clap, I'm a hot one. And I be the one running in the background. Fast round, shooting like a playground. Make your bitch clap, I'm a hot one. Make your bitch clap, I'm a hot one. Pretty boy flexing for a big down. You ain't suck a dick, lick, find another man that's lit like me. Приятели, най-накрая дойде момента да сглобим катема, най-накрая всичко е тук и съм много развълнуван, почти не съм спал, просто стана на нощ, само за това съм мислил и направо съм повиял. Приятели, тук не стига, че на мен ми е тясно. Па сега гледайте какво става тук. Така съм се натъпкал, че съм станал като дядовата ръкавичка. Имам и тук 450-ката. Моя мотор, който се сглобява. Вера, другия КТМ. Добре, че Сузукито не е тук, защото просто не знам какво ще я да правя. Иначе действам и действаме. Палиш ли го? Да. Really, nigga? Okay. Oh. Имам чувство, че беше толкова време от последния път, с който съм го карал. Чакай. Чакай да се избършим. Сложим за старите пластмаси, защото новите ще се налипат новите графики, а това искам сега да направя тест-райд, дали всичко е окей, окей. Слънцето залеза, мотора. Засипим едно късо гориво и отиваме да покараме малко. О, стотачи! Nope. Да, да. Е. Скирок се. Стотачи! Давай, давай. Знам, че си жадна. What? Да. Чакам, чакам, чакам. От тая ут. Махале, доживяхме. Падна.
катемчето. И катемчето, ама... Новото. Скъпа работа. Я да опъним малко новото. Оп. Значи в момента оплебе ми 450-ката. Валене, ще ми кажеш? Стига се. Приятели, в момента отиваме да укрепим мотора. Карам към студиото, където човек ще залепи стикерите. Оставай. Старат 450-ка, аз съм на новата 450-ка. Сега ще му зададе малко. Така. Снимаме онсет, хайпера, видео. Сега ще направим няколко кадъра. Ще побъркам. Ако знаеш, че от над една седмица карам с тази седалка, която изобщо не се връзва с мотора и направо полудях. Обаче най-накрая готова. И сега ще им да я сложим. Ladies and gentlemen, nice. Got him. Не сериозна грешка. Не го предвидих там. Какво да ни загрява, бе?